Преди да бъде създадено човечеството, преди Земята да съществува в сегашния си вид, преди да започне времето, каквото го познаваме, е имало същество с изключителна красота и сила. Същество, толкова величествено, че е било наричано помазаният Херовим, пазител-покривач, печат на съвършенството. Неговата мъдрост беше пълна. Красотата му беше безупречна. Той стоеше в присъствието на Бог на святата планина, ходейки сред огнени камъни. Името му беше Луцифер, което на латински означава носител на светлина или сияещ, преведено от еврейската дума Хелел, означаваща ярък или утринна звезда. Той беше най-висшето от всички създадени същества, поставен над всички останали ангели, натоварен с власт и почит, каквито никое друго създание не притежаваше. Но съвършенството се превърна в гордост. Красотата се превърна в суета. Авторитетът се превърна в амбиция. И носителят на светлина, който стоеше в Божието присъствие, се превърна в противник, който се противопоставя на Божиите цели. Херовимът покривач стана обвинител. Утринната звезда падна от небето като мълния. Това не е митология или спекулация. Това е библейският разказ за най-великия бунт в историята на сътворението. Историята за това как най-красивото и могъщо сътворено същество е избрало да се въздигне срещу своя Създател. Как гордостта е навлязла в една съвършена вселена. Как злото е започнало не на земята, а на небето. Как 1/3 от ангелите са последвали Луцифер в неговия бунт и са паднали с него. В този документален филм проследяваме какво разкрива Библията за произхода на Луцифер, неговото място в Божия ред. Гордостта, довела до бунта му, войната в небето, изгонването му от Божието присъствие и продължаващата му роля като враг на Бога и човечеството. Разглеждаме ключовите библейски пасажи, които повдигат завесата върху събития, случили се преди началото на човешката история. Това не е спекулация или традиция. Това е, което разкрива Писанието. Това е историята на Луцифер според Библията. Помазаният Херовим. Най-подробното описание на първоначалното състояние на Луцифер идва от Езекил 28. Пророк Езекил, писал по време на Вавилонското изгнание около 586 година преди новата ера, бил насочен от Бог да произнесе съд срещу царя на Тир, богат финикийски град на брега на Средиземно море. Но в Езекил 28 от 11 до 19 пророчеството отива отвъд човешкия цар, за да опише същество, чието характеристики надминават всеки смъртен владетел. Езекил 28, стих 12 до 15 записва Божиите думи. Ти беше печатът на съвършенството, пълен с мъдрост и съвършен по красота. Ти беше в Едем, Божията градина. Всеки скъпоценен камък беше твоето покритие. Сард, топаз и диамант, берил, оникс и яспис, сапфир, смарагд и карбункул. И изработени от злато бяха твоите окови и твоите гравюри. В деня, когато беше сътворен, те бяха приготвени. Ти беше помазан Херовим пазител. Аз те поставих. Ти беше на святата Божия планина. Сред огнените камъни ходеше. Ти беше непорочен в пътищата си от деня, когато беше сътворен, докато се намери в теб беззаконие. Този пасаж описва някой, който е бил в Едем, но не в Едем, където са живели Адам и Ева. Това е Едем като Божията градина, небесно царство. Описанието включва скъпоценни камъни, които по-късно ще бъдат включени в нагръдника на Израилевия първосвещеник, което предполага свещеническа или посредническа роля. Това същество е създадено, не родено или създадено в смисъл на човешко възпроизводство, а създадено от Бог в определен момент. Титлата «Помазан Херовим пазител» е от решаващо значение. В библейската символика херовимите са най-висшият порядък ангели, същества с огромна сила и власт, които служат в непосредственото Божие присъствие. Битие 3.24 споменава херовими, пазели пътя към дървото на живота, след като Адам и Ева били изгонени от Едем. Изход 25.18 до 22 описва златни херовими, разположени над престола на милостивата на ковчега на завета,
мястото, където Божието присъствие е пребивавало сред Израел. Езекиил 1:10 съдържат видения на херовими около Божия трон, същества с множество лица и крила, излъчващи слава. Да бъде наречен помазаният херовим предполага, че Луцифер е заемал най-високата позиция сред тези вече възвишени същества. Той не е бил просто един херовим сред многото, а помазаният херовим, отделен за специална роля. Думата «помазан» на еврейски е същият корен, от който произлиза Месия, което показва, че Луцифер е бил осветен, определен и овластен от Бог за конкретна цел. Фразата «херовим пазител» или покриващ херовим на иврит е керуб мимшак, което може да означава херовим, който покрива, защитава или засенчва. Това предполага, че ролята на Луцифер е била да пази или покрива нещо свещено, вероятно самия Божи трон. Той е стоял във възможно най-близка близост до божественото присъствие, служейки като защитник или придружител в най-святото място. В пасажа се казва, че той е бил поставен на Сиджия, святата планина Божия. Планините в писанието често представляват обиталището на Бог или седалището на Неговата власт. Планината Синай е мястото, където Бог е дал закона на Моисей. Планината Сион в Йерусалим е била мястото, където се е намирал храмът. Святата планина Божия в пророчеството на Езекиил вероятно се отнася до небесната тронна зала, чиято крайна реалност земните планини са били просто сенки. Луцифер ходеше сред огнени камъни. Тази фраза е мистериозна, но ясно показва царство на божествена слава, отвъд човешкия опит. Огънят в писанието често символизира Божията святост и пречистващо присъствие. Изход 24:17 описва славата на Господа като пояждащ огън на върха на планината. Евреи 12:29 заявява, че нашият Бог е огън пояждащ. Да ходиш сред огнени камъни предполага да се движиш сред божествена слава, да съществуваш в царство, където Божията святост пламва. Описанието на покритието на Луцифер включва 9 скъпоценни камъка: сард, червен, топаз, жълт, диамант, прозрачен, берил, зелен, оникс, черен и бял, яспис, различни цветове, сапфир, син, изумруд, зелен и карбункул, червен. Тези камъни са били инкрустирани в злато, изработени и гравирани, подготвени в деня на неговото сътворение. Това не е била естествена красота, а божествено замислено великолепие. Самият Бог е украсил Луцифер с тези камъни, правейки го същество с изключително визуално великолепие. В Изход 28 от 15 до 21 е описан нагръдникът на израелтянския първосвещеник, който съдържал 12 скъпоценни камъка, представляващи 12-те племена на Израел. Някои от камъните, изброени в Езекиил 28, съвпадат с тези в нагръдника на първосвещеника, което предполага, че Луцифер може да е служил в свещеническо качество, посредничайки или представлявайки нещо пред Божието присъствие. Текстът подчертава, че Луцифер е бил печатът на съвършенството. Печатът е бил печат, използван от царе и чиновници за удостоверяване на документи и демонстриране на авторитет. Да бъде наречен печат на съвършенството означава, че Луцифер е бил стандартът, моделът, върховният израз на сътвореното съвършенство. Всичко, което едно сътворено същество може да бъде, Луцифер е бил. В мъдрост, в красота, в сила, в позиция, не му е липсвало нищо. Той е бил завършен, пълноценен, съвършен. Той беше пълен с мъдрост. Не частично мъдър или растящ в мъдрост, а напълно изпълнен с нея. Разбирането му беше всеобхватно. Прозрението му беше пълно. Знанието му беше необятно. Бог го беше дари с интелектуален капацитет, отвъд всяко друго създадено същество. Той беше съвършен по красота. Не просто красив, а съвършен. Всеки аспект от външния му вид беше безупречен. Формата му, покритието му от скъпоценни камъни, сиянието му, всичко в него беше естетически съвършено. Той беше най-красивото създание, създадено някога. Най-важното е, че текстът гласи: Ти беше непорочен в пътищата си от деня, в който беше сътворен,
докато се намери неправда в теб. Луцифер не беше създаден зъл. Той беше създаден съвършен, праведен, без недостатък. Той съществуваше в това състояние на съвършенство за известен период от време. Не знаем колко дълго. Писанието не ни казва дали е било дни, години или еони, но имаше период, когато Луцифер ходеше в праведност, изпълняваше вярно ролята си и не даваше на Бог причина за безпокойство. Това е отрешаващо значение за разбирането на природата на злото и проблема със свободната воля. Бог не е създал злото. Той е създал същества със способността да избират, а Луцифер е избрал да се разбунтува. Текстът казва: неправда се намери в теб, а не аз вложих неправда в теб. Злото произлиза от самия Луцифер, от неговата собствена воля, от неговия собствен избор. 5 твърдения ще. Вторият основен библейски пасаж, описващ падението на Луцифер, е Исаия 14. Подобно на Езекил 28, този пасаж започва като пророчество срещу човешки владетел, в този случай Вавилонския цар, но след това се разширява, за да опише същество, чието характеристики надминават всеки смъртен цар. Исаия 14, 12 до 15 заявява: как си паднал от небето, зорница, сине на зората? Как си свален до земята, ти, който смиряваш народите? Ти казваш в сърцето си: ще се възнеса на небето, над звездите на Бога ще поставя престола си високо. Ще седна на планината на събранието в далечния север. Ще се възнеса над висините на облаците. Ще се уподобя на Всевишния. Но ти си свален в Шеол, в далечния край на ямата. Заглавието Зора, син на зората, е преведено от еврейската дума Хелел бен Шачар. Латинската Вулгата превежда Хелел като Луцифер, от латинските думи лукс, което означава светлина, и фере, което означава да нося или пренасям. Така че Луцифер означава носител на светлина или носител на светлина. Еврейската дума Хелел произлиза от корен, който означава да светя или да се хваля, и се отнася до утринната звезда, планетата Венера, когато тя се появява преди зазоряване. В древния свят утринната звезда е била един от най-ярките обекти в небето, появяваща се точно преди изгрев слънце и сякаш предвещаваща настъпващия ден. Тя светела ярко за известно време и след това избледнявала с изгрева на слънцето. Този образ пасва идеално на Луцифер, същество с голяма яркост, което се опитало да се издигне над положението си и било свалено. Пасажът описва падението на Луцифер. Как си паднал от небето? Това не е постепенен упадък, а внезапно, катастрофално падение. Еврейският глагол предполага да бъдеш свален надолу яростно, изгонен със сила. По-късно Исус потвърждава това в Лука 10, 8-10, когато казва: видях Сатана да пада от небето като светкавица. Падението беше бързо, драматично и пълно. Преди грехопадението Луцифер повалил народите. Тази фраза е озадачаваща, защото предполага дейност спрямо народи, преди те да съществуват. Някои учени разбират това като пророческо, описващо бъдещите дейности на Сатана чрез човешките царства. Други го виждат като отнасящо се до ангелски ордени или царства, като народи е начин за описание на различни групи или ордени ангели. Сърцевината на пасажа са 5 изречения «Пускаскъд аз ще», които разкриват амбицията на Луцифер и естеството на неговия бунт. Ще се възнеса на небето. Това предполага, че Луцифер първоначално не е бил на най-висшето небе, където съществува Божият трон. Той е живял на високо място, може би на второто небе, царството между земята и Божия трон. Но е решил да се възнесе по-високо, да достигне крайното небе, обиталището на самия Бог. Над звездите на Бога ще поставя моя престол на високо. Звездите на Бога вероятно се отнасят за ангели. Йов 38:7 споменава: утренните звезди, които пеят заедно, когато Бог полага основите на земята, като ясно се отнася до ангелски същества. Откровение 1:20 идентифицира звездите като ангели. Амбицията на Луцифер е била да постави трона си над всички останали ангели,
да управлява над тях, да бъде върховен сред всички създадени същества. Ще седна на планината на събранието в далечните краища на север. Планината на събранието е била разбирана в древната близкоизточна мисъл, като мястото, където се събират боговете. За Израел тази концепция е била трансформирана, за да представлява Божието обиталище. Псалм 48:2 се отнася до планината Сион като в далечния север, градът на Великия цар. Луцифер искал да заеме мястото на властта, където се издават божествени укази и се администрира управлението. Ще се възнеса над висините на облаците. Облаците в писанието често се свързват с Божието присъствие и слава. Изход 19, стих 9, описва как Бог идва при Моисей в гъст облак на планината Синай. Псалм 104, стих 3 казва, че Бог прави облаците своя колесница. Даниил 7, стих 13 показва човешкия син, идващ с небесните облаци. Да се възнесеш над облаците означава да се издигнеш над видимите проявления на Божията слава и присъствие. Ще се уподобя на Всевишния. Това е върховното изявление на бунта. Луцифер искаше да бъде равен на Бога, да притежава същата власт, почит и поклонение, които принадлежат само на Бога. Той не искаше да остане слуга, колкото и възвишен да е. Искаше да бъде господар. Не искаше да отразява Божията слава. Искаше сам да я притежава. Не искаше да се покланя. Искаше да бъде почитан. Всяко твърдение започва с «аз ще», разкривайки същността на греха. Егоизъм, въздигнат срещу Божията воля. Гордост, независимост, самоопределение. Това са същността на бунта на Луцифер. Той не беше доволен от възвишеното положение, което Бог му беше дал. Той искаше повече. Той искаше това, което принадлежи само на Бог. Пасажът разкрива, че тези твърдения са били направени в сърцето ви. Луцифер не е обявил веднага бунта си публично. Той е таил тези мисли вътрешно, подхранвайки гордостта си, планирайки бунта си, оставяйки амбицията си да расте, докато не го погълне. Грехът често започва по този начин в тайните мисли на сърцето, преди да се прояви във външни действия. Съдът е обявен в стих 15. Но ти си свален в Шеол, в най-далечните краища на ямата. Шеол в еврейската мисъл е бил царството на мъртвите, мястото на тъмнината и отделянето от живота. Най-далечните краища на ямата предполагат най-ниското, най-отдалеченото място, възможно най-далеч от небето. Амбицията на Луцифер да се издигне до най-високите висоти доведе до слизането му до най-дългите дълбини. Тази присъда не беше произволна или прекомерна. Тя беше естествена и необходима последица от бунта срещу Бога. Луцифер искаше да се възвиси, затова Бог го смири. Той искаше да се възнесе, затова беше свален. Той искаше да бъде като Бога, затова беше отделен от Божието присъствие. Той искаше слава за себе си, затова загуби славата, която беше притежавал. Корупцията на съвършенството. Езекиил 28, стих 15 до 17 описва как Луцифер премина от съвършенство към бунт. Ти беше непорочен в пътищата си от деня, в който беше сътворен, докато се намери в теб беззаконие. В изобилието на търговията си се изпълни с насилие всред себе си и съгреши. Затова те хвърлих като скверно нещо от Божията планина и те изтребих, херувиме пазител, и сред огнените камъни. Сърцето ти се възгордя заради красотата ти. Ти поквари мъдростта си заради славата си. Пасажът идентифицира коренната причина за падението на Луцифер – гордост. Сърцето ти се гордееше заради красотата ти. Луцифер погледна собственото си великолепие и забрави, че той е дар от Бога. Той започна да вижда красотата си като нещо присъщо на самия него, а не като нещо дадено му от неговия Създател. Той си приписа заслуга за това, което Бог му беше дал. Това е фундаменталната природа на гордостта. Да си присвояваме славата, която принадлежи на Бога. Да приписваме на собствените си способности или ценности това, което всъщност идва от Божията благодат. Да гледаме на себе си, а не на Бога. Гордостта е самопочитание,
първичният грях, от който проистичат всички други грехове. Текстът казва, че Луцифер поквари мъдростта ви заради вашия блясък. Неговата мъдрост, която беше съвършена, се изопачи. Той започна да използва интелектуалните си дарби не за да служи на Бог, а за да прокарва собствените си цели. Той използва разбирането си не за прослава на своя Създател, а за заговор за бунт. Съвършената мъдрост се превърна в покварена мъдрост, когато беше насочена към егоистични цели. Фразата «В изобилието на търговията си ти се изпълни с насилие» е интригуваща. Еврейската дума, преведена като «търговия», може да означава търговия, трафик или клевета. Някои учени разбират това като отнасящо се до ролята на Луцифер, който се движеше сред ангелите, вероятно служейки като посредник или пратеник. Докато се движеше сред другите ангели, той се изпълни с насилие, което на иврит включва не само физическо насилие, но и морално насилие, несправедливост и зло. Това предполага, че бунтът на Луцифер е включвал вербуване на други ангели за неговата кауза. Той е търгувал с лъжи, разпространявал е недоволство, поставял е под въпрос Божията доброта, убеждавал е другите да се присъединят към бунта му. Той е използвал позицията си и способността си да убеждава, за да поквари други ангели, привличайки ги към бунта си. Първо Тимотей 3.6 предупреждава да не се назначава новопокръстен за старейшина в църквата, за да не се възгорди и да не падне под осъждането на дявола. Това предполага, че гордостта е специфичният грях, който е причинил падението на Луцифер, и тя остава опасност за всяко сътворено същество, което забравя своята зависимост от Бога. Присъдата беше незабавна и пълна. Затова те хвърлих като скверно нещо от Божията планина и те погубих, херувим е пазител, и сред огнените камъни. Бог отстрани Луцифер от почетната му позиция. Той вече не беше добре дошъл в святата планина, вече не му беше позволено да ходи сред огнените камъни, вече не можеше да служи като херовим покривач. Достъпът му до непосредственото Божие присъствие беше отнет. Позицията му на власт беше отнета. Ролята му в небесното управление беше прекратена. Думата профан означава обикновен, несвят, осквернен. Луцифер, който е бил олицетворение на святостта, е станал профан чрез греха си. Този, който е бил отделен за свята служба, е станал негоден за Божието присъствие. Този, който е бил помазан за специална роля, е бил отхвърлен като нечист. Езекиил 28, 18 до 19 продължава. С многото си беззакония, с неправдата на търговията си, ти оскверни светилищата си. Затова извадих огън и сред теб. Той те погълна и те обърнах на пепел по земята пред очите на всички, които те виждаха. Всички, които те познават между народите, се ужасиха от теб. Стигна си до ужасен край и няма да те има довека. Огънят, който погълна Луцифер, дойде отсред теб, което предполага, че неговият собствен грях е довел до неговото унищожение. Покварата, която го изпълни, стана средство за неговото осъждане. Фразата «те превърна в пепел» използва образност на пълно унищожение, въпреки че знаем от други писания, че Луцифер продължава да съществува като Сатана. Това може да се отнася до унищожаването на предишната му слава, позицията му и съвършенството му, а не до пълното му унищожение. Съдът е свидетел на други, пред очите на всички, които те видяха. Падението на Луцифер е било публично, видимо за другите ангели. Те са видели какво поражда гордостта. Те са били свидетели на последствията от бунта. Те са наблюдавали какво се случва, когато едно сътворено същество се възвисява срещу Създателя. Това е послужило като предупреждение и урок за всички сътворени същества относно сериозността на греха и сигурността на съда. Войната в рая. Книгата Откровение предоставя допълнителни подробности за бунта и падението на Луцифер, въпреки че тези събития са описани в контекста на пророчествата за края на времето. Откровение 12.7 до 9 заявява: И война се настана на небето. Михаил и ангелите му воюваха против дракона. И драконът и ангелите му отвърнаха на удара, но той беше победен. И нямаше вече място за тях на небето.
и великият дракон, старовременната змия, която се нарича Дявол и Сатана, измамник на целия свят, биде свален на земята и ангелите му бяха свалени заедно с него. Този пасаж разкрива, че бунтът на Луцифер е довел до действителна война на небето. Бунтът не е бил пасивен или просто идеологически. Това е бил въоръжен бунт, опит за завземане на Божия трон със сила. Луцифер събрал верни на себе си ангели и повел война срещу верните Божии ангели, водени от архангел Михаил. Михаил е посочен в Писанието като един от главните князе сред ангелите. Даниил 10 колона 13 го нарича един от главните князе, който дойде да помогне на друг ангел в духовната война. Даниил 12.1 го описва като великия княз, който е надзирател на твоя народ, отнасяйки се до Израел. Юда 9 споменава Михаил, който се бори с дявола за тялото на Моисей. Михаил изглежда е командирът на верните Божии ангели, военен водач на небесните армии. Драконът е изрично идентифициран като онази древна змия, която се нарича Дявол и Сатана, измамникът на целия свят. Това свързва Луцифер от Исаия и Езекил с Сатана от Стария завет и Дявола от Новия завет. Те са едно и също същество на различни етапи от своя бунт. Титлата Гаринама на дракон подчертава неговата сила и разрушителна способност. Титлата и древна змия го свързва с змията от Битие 3, която изкушава Ева. Титлата Дявол идва от гръцката дума диаболос, която означава клеветник или обвинител. Титлата Сатана идва от еврейски и означава противник или противник. Фразата измамник на целия свят описва основната му тактика – лъжи, измама, изопачаване на истината. Пасажът показва, че Сатана е имал своите ангели. Не всички ангели са останали лоялни към Бога. Значителен брой са избрали да последват Луцифер в неговия бунт. Откровение 12.4 дава число. Опашката му смъкна 1/3 от звездите на небето и ги хвърли на земята. Ако звездите представляват ангели, това предполага, че 1/3 от ангелското воинство се е присъединила към бунта на Луцифер. Това е огромно число. Библията посочва, че броят на ангелите е огромен. Даниил 7.10 описва 10 000 по 10 000, стоящи пред Божия трон, което се равнява на 100 милиона. Евреи 12.22 говори за безброй ангели. Ако 1/3 от ангелите паднаха със Сатана, това означава, че милиони от тези могъщи духовни същества сега се противопоставят на Бога и неговите цели. Изходът от войната беше решителен. Той беше победен и вече нямаше място за тях на небето. Въпреки силата на Луцифер, въпреки броя на ангелите, които го последваха, въпреки опита им да свалят Божието управление, те бяха напълно победени. Никога не е имало реален шанс за успех. Бог е безкрайно по-могъщ от всяко създадено същество или от всяка комбинация от създадени същества. Бунтът беше обречен от самото начало. Фразата «вече нямаше място за тях на небето» показва постоянно изключване. Те не бяха временно отстранени от служба или поставени на изпитателен срок. Те бяха изгонени напълно и безвъзвратно. Небето беше затворено за тях. Достъпът до непосредственото Божие присъствие беше загубен завинаги. Те бяха хвърлени на земята. Небето стана проблем на земята. Бунтовните ангели, които бяха служили в Божието присъствие, сега бяха ограничени до земното царство. Сферата им на действие беше намалена. Те вече не можеха да имат достъп до най-висшето небе, но все още можеха да влияят на земята и нейните жители. Исус споменава това събитие в Лука 10, 18, когато казва на учениците си: «Видях Сатана да пада от небето като светкавица». Това твърдение е тълкувано по различни начини. Някои го разбират като описание на първоначалното падение на Луцифер, на което е бил свидетел като вечен Божи син. Други го виждат като описание на поражението на Сатана чрез служението на учениците, като първоначалното падение е модел за продължаващи духовни победи. Така или иначе, образът на падане като светкавица подчертава внезапността
насилието и необратимостта на падението. 2 Петрово 2.4 предоставя допълнителна информация. Защото ако Бог не пощади ангели, когато се грешиха, а ги хвърли в ада и ги предаде във вериги от мрачна тъмнина, за да бъдат пазени до съда. Думата, преведена тук като безмечен ад, не е обичайната гиена, а тартар, гръцки термин, отнасящ се до място за наказание на свръхестествени същества. Този стих показва, че някои от падналите ангели са били незабавно затворени, поставени в вериги, държани в тъмнина до последния съд. Юда 6 потвърждава това. А ангелите, които не останаха в собствената си позиция на власт, а напуснаха подобаващо им жилище, той ги държи във вечни окови под мрачна тъмнина до съда на Великия ден. Не всички паднали ангели остават свободни да действат в земния свят. Някои бяха толкова зли или опасни, че Бог веднага ги затвори, запазвайки ги за окончателен съд. Това повдига въпроса, защо някои паднали ангели са затворени, докато други, включително самият Сатана, остават свободни да действат. Писанието не дава изричен отговор на този въпрос, но предполага, че затворените може да са извършили особено тежки грехове отвъд първоначалния бунт. Битие 6.1-4 намеква за грях, включващ ангели и човешки жени, който някои учени свързват с ангелите, споменати във 2 Петрово и Юда. Каквато и да е конкретната причина, Бог е избрал да затвори някои паднали ангели незабавно, като същевременно е позволил на други да останат активни до последния съд. Змията в Едем. След изгонването му от небето, Сатана се появява в разказа от книгата Битие като змията, която изкушава Ева. Битие 3.1 го представя така. Змията беше най-хитра от всички полски зверове, които Господ Бог беше създал. Еврейската дума за хитър е арум, което означава хитър, умен, хитър. Не е непременно отрицателна, но в този контекст описва някой, който използва интелигентност за измамни цели. Откровение 12.9 и 22 изрично идентифицират тази древна змия като Сатана, потвърждавайки, че змията в Едем не е била просто животно, а падналият ангел, използващ формата на змия. Писанието не обяснява как Сатана е влязъл или е обладал змията, но резултатът е бил, че той е получил достъп до хората, създадени от Бог. Подходът на Сатана към Ева разкрива неговата методология. Той не се яви като плашещ враг. Не заплашваше, нито атакуваше. Дойде с въпроси и предложения, всявайки съмнение в Божията доброта и истинност. Битие 3.1 записва първите му думи към Ева. Наистина ли Бог каза, да не ядете от никое дърво в градината? Това беше изопачаване на това, което Бог всъщност беше казал. Бог беше казал на Адам в Битие 2, 16-17. От всяко дърво в градината можеш да ядеш, но от дървото за познаване на доброто и злото да не ядеш, защото в деня, когато ядеш от него, непременно ще умреш. Бог беше бил щедър, като им дал свободата да ядат от всяко дърво, освен от едно. Но Сатана е изопачил това, като предположил, че Бог е забранил всички дървета. Ева поправи погрешното твърдение, но по този начин тя добави и извади от Божията заповед. Тя каза в Битие 3.2-3: Можем да ядем от плодовете на дърветата в градината, но Бог каза: да не ядете от плода на дървото, 27-28, което е всред градината, нито да го докосвате, за да не умрете. Бог не беше казал нито да го докосвате. Ева добави това ограничение. Тя също така смекчи непременно ще умрете на за да не умрете, правейки смъртта да изглежда като възможност, а не като сигурност. Сатана се възползва от тази възможност. Битие 3.4-5 записва неговото директно противоречие с Божието Слово. Няма да умрете, защото Бог знае, че в деня, в който ядете от него, очите ви ще се отворят и ще бъдете като Бога, познавайки доброто и злото. Това беше чиста лъжа. Бог беше казал истината. Сатана лъжеше. Но лъжата на Сатана беше обвита в достатъчно истина, за да изглежда правдоподобна.
Вярно беше, че яденето на плода ще даде познание за доброто и злото, макар и не по начина, по който си го представяха. Вярно беше, че очите им щяха да се отворят, макар че това, което видяха, щеше да им донесе срам, а не просветление. Но беше абсолютно невярно, че нямаше да умрат. Те наистина умряха, духовно веднага и физически в крайна сметка. Обърнете внимание на приликата между изкушението на Ева от Сатана и неговия собствен бунт. Той искал да бъде като Всевишния. Сега той предложил на Ева, че тя може да бъде като Бога. Същата амбиция, която довела до падението му, се превърнала в изкушението, което той предложил на човечеството. Той искал компания в бунта си. Изкушението успя. Битие 3.6 записва, че жената, като видя, че дървото е добро за храна, приятно за очите и желателно за да дава мъдрост, взе от плода му и яде. Даде и на мъжа си, който беше с нея, и той яде. Сатана беше успял да внесе грях в съвършеното Божие творение, да поквари хората, които Бог беше създал, да донесе смърт и проклятие в света. Божият отговор включваше осъждане на змията. Битие 3, 14-15 записва: И Господ Бог каза на змията: понеже си направила това, проклета да си ти измежду всичкия добитък и измежду всичките полски зверове. По корема си ще ходиш и пръст ще ядеш през всичките дни на живота си. Ще поставя вражда между теб и жената, и между твоето потомство и нейното потомство. То ще ти смаже главата, а ти ще му смажеш петата. Този съд имаше както непосредствени, така и пророчески измерения. Непосредственият съд засегна физическата змия. Тя пълзеше по корем, ядеше прах, беше под всички други създания. Но пророческото измерение сочеше към духовни реалности и бъдещи събития. Враждата между теб и жената и между твоето потомство и нейното потомство описва продължаващия конфликт между Сатана и човечеството, между тези, които следват Сатана и тези, които следват Бога. Тази духовна война ще продължи през цялата история. Обещанието, че потомството на жената ще е «ти нарани главата», докато Сатана ще му нарани петата, се разбира от християните като първото месианско пророчество, протоевангелието или първото Евангелие. Потомството на жената ще бъде Исус Христос, роден от девица, напълно човешки, но и божествен. Той ще нанесе смъртоносен удар по главата на Сатана, смъртоносна рана, макар че в процеса ще претърпи по-малка рана по петата си, отнасяща се до смъртта му на кръста. Изкушението на Ева от Сатана разкри неговия траен характер след грехопадението. Той е лъжец, измамник, човек, който изопачава Божието Слово, който поставя под въпрос Божията доброта, който обещава ползи, които не може да изпълни, и който се стреми да поквари онези, създадени по Божия образ. Сатана в Стария Завет. След разказа за Едем, Сатана се появява многократно в Стария Завет, макар и по-рядко, отколкото в Новия Завет. Всяка поява разкрива аспекти от неговия характер и дейности. Книгата Йов предоставя най-обширната старозаветна картина на Сатана. Йов 1.6-7 записва: И стана ден, когато Божиите синове дойдоха да се представят пред Господа, и Сатана дойде между тях. И Господ каза на Сатана: Откъде идваш? Сатана отговори на Господа и каза: От ходене по земята и от ходене по нея. Синове Божии в този контекст се отнася до ангели, божествени същества, които служат на Бога. Сатана дойде сред тях, въпреки че вече не беше един от тях с добро име. Фразата ходеше напред-назад по земята и ходеше нагоре-надолу по нея. Предполага неспокойна дейност, постоянно търсене, дебнене като хищник. Първо Петрово 5.8 по-късно описва Сатана като ревящ лъв, който търси кого да погълне. Бог насочил вниманието на Сатана към Йов, описвайки го като непорочен и праведен човек, който се бои от Бога и се отвръща от злото. Сатана отговорил с обвинение: Бои ли се Йов от Бога без причина? Не си ли поставил ограда около него, дома му и всичко, което има, от всякъде? Благословил си делото на ръцете му,
и имуществото му се е увеличило в земята. Но простри ръката си и докосни всичко, което има, и той ще те прокълне в лицето ти. Този разговор разкрива няколко неща. Първо, Сатана има достъп да повдига обвинения пред Бога. Титлата Сатана означава противник или обвинител, и това е една от основните му дейности – обвиняване на вярващите пред Бога. Откровение 12.10 го нарича обвинител на нашите братя, който ги обвинява денем и нощем пред нашия Бог. Второ, Бог поставя ограничения на силата на Сатана. Сатана не можеше да докосне Йов без Божието разрешение. Когато Бог позволи на Сатана да изпитва Йов, той постави ясни граници. Ето, всичко, което има, е в твоята ръка. Само срещу него не протягай ръката си. Сатана можеше да засегне имуществото и семейството на Йов, но не и самия Йов. По-късно Бог позволи на Сатана да измъчва тялото на Йов, но заповяда: пощади живота му. Трето, обвиненията на Сатана се оказаха неверни. Въпреки че загуби децата си, богатството, здравето и репутацията си, Йов не прокле Бога. В Йов 1.22 се казва: във всичко това Йов не съгреши, нито обвини Бога в неправда. Йов запази вярата си чрез страдания, които биха унищожили повечето хора, демонстрирайки, че истинската вяра съществува и може да издържи на изпитания. Едно Летописи 20 и 1.1 предоставя друга препратка от Стария Завет. Тогава Сатана се изправи против Израиля и подбуди Давид да преброи Израиля. Това беше грях на гордост. Давид преценяваше военната си сила и се уповаваше на числата, а не на Бог. Паралелният разказ в 2 Царе 4.10 и 4.1 казва: гневът на Господа се разпали против Израиля и той подбуди Давида против тях, казвайки: иди, преброй Израиля и Юдея. Тези пасажи изглеждат противоречиви, докато не разберем, че Бог понякога позволява на Сатана да прави това, което служи на по-големите Божии цели. Сатана подбуди Давид, но Бог позволи това подбуждане като средство за осъждане на гордостта на Израел. Сатана искаше да навреди на Израел. Бог използва злото намерение на Сатана, за да постигне божествените цели, като в крайна сметка доведе Израел до покаяние. Захария 3.1-2 показва Сатана в ролята му на обвинител. Тогава ми показа първосвещеника Исус Навин, стоящ пред ангела Господен, и Сатана стоящ отдясно му, за да го обвини. И Господ каза на Сатана: Господ да те смъмри, Сатано. Господ, който е избрал Йерусалим, да те смъмри. Не е ли това главня, изтръгната от огън? Първосвещеникът Исус Навин застанал пред Божия ангел, но там бил и Сатана, който повдигал обвинения. Текстът не уточнява какви са били обвиненията, но в стих 3 се споменава, че Исус Навин е бил облечен в мръсни дрехи, което предполага грях или оскверняване. Въпреки това Бог смъмрил Сатана и защитил Исус Навин, заповядвайки да му бъдат облечени чисти дрехи, символизиращи прошка и възстановяване. Тези старозаветни явления показват Сатана като активен противник на Божия народ. Обвинител, който се стреми да унищожи вярата, изкусител, който се опитва да въведе хората в грях, и същество, чиято сила, макар и реална, е ограничена от Божия суверенен контрол. Ограниченията на Сатана и Божият суверенитет. В цялото писание се проявява една важна истина. Сатана е могъщ, но не всемогъщ, активен, но под Божията власт, опасен, но в крайна сметка победен. Разбирането на ограниченията на Сатана е също толкова важно, колкото и разбирането на неговата сила. Сатана е сътворено същество. Езекиил 28:15 изрично заявява: Ти беше непорочен в пътищата си от деня, в който беше сътворен. Като създание, Сатана е ограничен. Той има начало, но очевидно няма край, поне не до последния си съд. Той е ограничен по начин, по който Бог не е. Сатана не е вездесъщ. Той не може да бъде навсякъде едновременно. Той е ограничен да действа само на едно място в даден момент, въпреки че падналите му ангели разширяват обхвата му по целия свят. Когато в Йов 1.7 е записано, че Сатана идва пред Бога,
от обикаляне насам-натам по земята. Това предполага движение от място на място, а не едновременно присъствие навсякъде. Сатана не е всезнаещ. Той не знае всичко. Не може да чете мисли или да предсказва бъдещето със сигурност. Той може да наблюдава, да прави заключения и да прави обосновани предположения, основани на дългогодишен опит с човешкото поведение. Но му липсва всеобхватното знание, което принадлежи само на Бога. Исаия 4.10 и 6.10 заявява, че само Бог може от началото да изяви края и от древни времена нещата, които още не са станали. Сатана не е всемогъщ. Той няма неограничена власт. Силата му, макар и по-голяма от човешката, е безкрайно малка в сравнение с Божията мощ. Яков 4.7 напътства вярващите да съпротивляват се на дявола и той ще бяга от вас. Ако Сатана беше всемогъщ, съпротивата би била безполезна. Но тъй като силата му е ограничена, съпротивата е едновременно възможна и ефективна. Най-важното е, че Сатана действа само в рамките на ограниченията, които Бог позволява. Опитът на Йов ясно показва това. Сатана не можеше да докосне Йов без Божието разрешение. Когато Бог даде разрешение, той постави строги ограничения. Сатана можеше да вземе имуществото и децата на Йов, но не и живота му първоначално. Сатана можеше да измъчва тялото на Йов, но не и да го убие. Всяко действие, което Сатана предприе, беше в рамките на параметрите, установени от Бог. Това не прави Бог отговорен за злото. Бог никога не изкушава никого да съгреши, както ясно се казва в Яков 1.13. Никой, когато е изкушаван, да не казва Бог, и нека каза ичката за Бог ме изкушава. Защото Бог не може да бъде изкушаван от зло, а и самият Той не изкушава никого. Но Бог позволява злото да действа в определени граници, използвайки дори нечестието на Сатана, за да постигне божествени цели. Римляни 8.28 заявява, че за тия, които любят Бога, всичко съдейства за добро на тия, които са призовани според Неговото намерение. Това включва дори атаките на Сатана. Бог е способен да извлече добро от злото, да използва страданието за освещение, да превърне атаките в свидетелства. Това не извинява злото на Сатана, нито омаловажава вината му, но демонстрира Божията суверенна сила да отменя злото за добро. Псалмите многократно потвърждават абсолютния суверенитет на Бог. Псалм 103 глава 19 гласи: Господ е поставил престола си на небесата и царството му владее над всичко. Псалм 115 глава 3 заявява: Нашият Бог е на небесата. Той върши всичко, което му е угодно. Псалм 135 глава 6 казва: Всичко, което Господу е угодно, Той върши на небето и на земята, в моретата и във всичките бездни. Бунтът на Сатана не детронира Бога. Неговото продължаващо противопоставяне не заплашва Божия суверенитет. Временните му победи не показват Божието поражение. Властта на Сатана на човечеството е реална, но не абсолютна. Йоан 12.30 и 1 и 14.30 нарича Сатана князът на този свят. Второ, Коринтияни 4.4 го определя като Бога на този свят. Първо, Йоан 5.19 гласи: Целият свят лежи във властта на лукавия. Тези пасажи показват, че Сатана упражнява значително влияние върху човешките дела, особено върху онези, които не познават Бога. Но това правило не е нито универсално, нито постоянно. Властта на Сатана над вярващите е разбита чрез вяра в Христос. Колосяни 1.13 заявява, че Бог ни е избавил от властта на тъмнината и ни е преместил в царството на своя възлюбен син. Вярващите вече не са под властта на Сатана. Те принадлежат към различно царство, служат на различен цар и са били спасени от властта на Сатана. Настоящата свобода на Сатана е временна. Откровение 20.1-3 описва крайната му съдба. И видях ангел да слиза от небето, който държеше в ръката си ключа на бездната и голяма верига. И той хвана змея, старовременната змия, която е дяволът и Сатана, и го върза за 1000 години
и го хвърли в ямата и я затвори и я запечата над него, за да не мами вече народите. Крайната съдба на Сатана е огненото езеро. Откровение 20:10 заявява: и дяволът, който ги беше измамил, биде хвърлен в огненото и жупелното езеро, където бяха звярат и лъжепророкът, и ще бъдат мъчени денем и нощем за вечни векове. Това не е унищожение, а вечно съзнателно наказание, отделяне от Бога за винаги, съществуване в мъки без край или облегчение. Исус потвърди тази съдба. Матей 25:41 записва неговите думи за последния съд. Тогава ще каже и на тези отляво: идете си от мене, проклети, във вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели. Огненото езеро първоначално е било приготвено за Сатана и неговите демони, а не за хората. Но хората, които отхвърлят Бога и следват бунта на Сатана, ще споделят съда на Сатана. Изкушението на Христос. Една от най-значимите новозаветни срещи между Сатана и въплатения Бог се е случила в пустинята веднага след кръщението на Исус. Матей 4:1-11, Марк 1:12-13 и Лука 4:1-13 записват това събитие, предоставяйки допълващи се подробности. Матей 4:1 описва ситуацията. Тогава Исус беше отведен от духа в пустинята, за да бъде изкушаван от дявола. Това не беше случайност или Сатана да хване Исус неподготвен. Светия Дух умишлено въведе Исус в тази конфронтация. Гръцката дума, преведена като изкушаван, е пейразо, което може да означава да изпитвам или да изкушавам, в зависимост от намерението. Целта на Духа беше да изпита Исус, доказвайки неговата квалификация като Месия. Целта на Сатана беше да изкуши Исус, опитвайки се да го накара да съгреши. Исус пости 40 дни и 40 нощи и след това огладня. Сатана се приближи с първото си изкушение. Ако си Божият син, заповядай на тези камъни да станат хлябове. Изкушението имаше няколко слоя. На пръв поглед това беше обращение към физическа нужда. Исус беше истински гладен и имаше силата да превръща камъните в хлябове. Но тук имаше по-дълбоки въпроси. Фразата «Ако си Божият син» не изразяваше съмнение, а по-скоро условно твърдение. Тъй като си Божият син. Сатана не поставяше под въпрос самоличността на Исус, а се опитваше да накара Исус да действа независимо от волята на Отца. При кръщението на Исус Отец беше заявил: «Това е моят възлюбен син, в когото е моето благоволение». Сатана по същество казваше: «Ако Бог е доволен от вас, защо сте гладни? Използвайте божествената си сила, за да задоволите собствените си нужди». Исус отговори, цитирайки Второзаконие 8:3. Писано е: «Не само с хляб ще живее човек, но с всяко слово, което излиза от Божиите уста». Исус потвърди, че духовната храна е по-важна от физическата храна, че послушанието на Божието Слово е с приоритет пред задоволяването на физическите желания и че доверието в Божието осигуряване е по-важно от използването на божествената сила за личен комфорт. Второто изкушение включваше Сатана да заведе Исус на върха на храма в Йерусалим. Сатана каза: «Ако си Божият син, хвърли се долу, защото е писано. Ще заповяда на ангелите си за тебе и на ръце ще те дигнат, да не би да удариш крака си в камък». Сатана цитира Псалм 91, стих 10:11-12, използвайки писанието, за да изкуши Исус, демонстрирайки, че познаването на библейския текст не е равносилно на праведност. Това изкушение беше по-фино. Сатана предлагаше на Исус да изпита Божията вярност, да принуди Бог да изпълни обещанията си драматично и публично. Ако Исус скочи от храма и ангели го спасят, всички щяха да видят и повярват. Това беше пряк път към месианското признание без страданието, което Исус знаеше, че го очаква. Исус отговори, цитирайки Второзаконие 6:16. Писано е още: «Да не изпитваш Господа, твоя Бог». Исус осъзна, че умишленото излагане на себе си на опасност, за да се принуди Бог да се намеси, не е вяра, а презумпция. Истинската вяра се доверява на Бог,
без да изисква чудодейни доказателства. Истинската вяра се подчинява на Божията разкрита воля, вместо да изпитва Божиите защитни обещания. Третото изкушение беше най-прякото. Сатана заведе Исус на висока планина и му показа всички царства на света и тяхната слава. Сатана каза: „Всичко това ще ти дам, ако паднеш и ми се поклониш.“ Това беше предложение за непосредствена власт без кръст, царство без страдание, слава без жертва. Твърдението на Сатана, че притежава власт над световните царства, не е било напълно невярно. Като владетел на този свят и Бог на този век, Сатана наистина упражнява значителен контрол над човешките правителства и общества. Но неговата власт е узурпирана и временна, а не легитимна или постоянна. Той управлява чрез измама, манипулация и греховния бунт на човечеството срещу Бога. Исус отговори решително, цитирайки Второзаконие 6.13: „Махни се, Сатана, защото е писано: на Господа твоя Бог ще се покланяш и само на Него ще служиш.“ Това не подлежеше на обсъждане. Поклонението принадлежи само на Бога. Никаква светска власт или слава не оправдава поклонението пред Сатана или пред което и да е създание. Исус щеше да получи царствата, но според Божия план чрез смърт, възкресение и завръщане, а не чрез компромис с Сатана. Матей 4.11 записва резултата. „Тогава дяволът го остави и ето, ангели дойдоха и му служеха. Сатана беше победен. Исус успешно устоя на всяко изкушение. Ангелите, които щяха да спасят Исус, ако той беше скочил, сега дойдоха да му служат след неговата победа. Лука 4.13 добавя важен детайл. „И когато дяволът прекрати всяко изкушение, той се оттегли от него до благоприятно време.“ Сатана не се отказа окончателно. Той се оттегли временно, чакайки друга възможност. По време на служението на Исус, Сатана продължи да му се противопоставя, действайки чрез хора, които отхвърлиха посланието на Исус, вдъхновявайки религиозните водачи, които крояха заговор срещу него, и накрая навлезе в Юда, който предаде Исус. Това изкушение в пустинята демонстрира няколко истини. Първо, изкушението не е грях. Исус беше изкушаван по всякакъв начин, както сме и ние, но не съгреши, както се казва в Евреи 4, стих 15. Изкушаването не прави някого виновен. Грехът се случва, когато се поддадем на изкушението, а не когато се изправим пред него. Второ, Писанието е основното оръжие срещу изкушението. Исус отговарял на всяко изкушение, цитирайки Божието Слово. Ефесяни 16 нарича Писанието меч на духа, офанзивното оръжие в духовната война. Познаването и прилагането на Божието Слово дава възможност на вярващите да разпознават и да се съпротивляват на измамите на Сатана. Трето, Сатана може да цитира Писанието, но изопачава значението му. Той използва Псалм 91, за да изкуши Исус, показвайки, че самото библейско познание не гарантира истината. Сатана може да изопачава Писанието, да изважда стихове от контекста и да прилага погрешно Божиите обещания. Ето защо трябва да разбираме Писанието като цяло, тълкувано от Писанието, а не изолирани стихове, използвани в подкрепа на предварително определени заключения. Четвърто, Сатана атакува чрез легитимни желания и нужди. Гладът не е грях. Търсенето на Божията защита не е погрешно. Желанието за влияние не е зло. Но Сатана взема легитимни нужди и желания и предлага незаконни начини за тяхното задоволяване. Той ни изкушава да задоволяваме истинските си нужди чрез греховни средства, да задоволяваме дадени от Бога желания извън Божието време и методи. Поражението на Сатана на кръста. Крайната конфронтация между Бог и Сатана се случи на кръста. Докато Сатана изглеждаше, че триумфира, когато Исус беше разпнат, кръстът всъщност беше решителното поражение на Сатана. Колосяни 2.13-15 обяснява: „И вас, които бяхте мъртви в прегрешенията си и в необрязването на плътта си, Бог съживи заедно с Него, като ни прости всичките ни прегрешения, като заличи дълга, който стоеше против нас със своите законови изисквания. Той го отмени, като го прикова на кръста.
Той разоръжи началствата и властите и ги посрами, като триумфираше над тях в него. Властите и управителите се отнасят до Сатана и неговите демонични сили. На кръста Исус ги обезоръжи, като им отне оръжията, победи властта им и ги изложи на публичен срам. Как се случи това? Чрез задоволяване на Божията справедливост и премахване на правното основание за обвиненията на Сатана. Основното оръжие на Сатана срещу човечеството е обвинението. Откровение 12.10 го нарича клеветник на нашите братя, който ги клевети денем и нощем пред нашия Бог. Той посочва човешкия грях и изисква съд. Напомня на Бог за неговите собствени святи стандарти и настоява, че справедливостта изисква наказание. Всяко обвинение, което Сатана повдига, е истина. Хората са грешници. Нарушили сме Божия закон. Заслужаваме осъждане. Но на кръста Исус плати наказанието за греха. Той понесе наказанието, което изискваше справедливостта. Той удовлетвори Божия гняв срещу греха, като пое този гняв върху себе си. Римляни 3.25-26 обяснява, че Бог представи Христос като умилостивение чрез кръвта си, за да бъде прието чрез вяра. Това беше за да покаже Божията правда, защото в божественото си дълготърпение беше простил предишните грехове. Това беше за да покаже правдата си в настоящето време, за да бъде праведен и да оправдава този, който вярва в Исус. Тъй като Исус плати за греха, обвиненията на Сатана губят силата си. Когато Сатана обвинява вярващите пред Бога, посочвайки греховете им, Бог посочва Христовата жертва. Дългът е платен. Наказанието е понесено. Правосъдието е удовлетворено. Римляни 8:33-34 пита: кой ще обвини Божиите избрани? Бог е, който оправдава. Кой ще осъди? Христос и Исус е, който умря, и освен това, който беше възкресен, който е отдясно на Бога и ходатайства за нас. Кръстът също така счупи властта на Сатана над смъртта. Евреи 2:14-15 заявява, че Исус е участвал в човешка плът и кръв, за да унищожи чрез смъртта онзи, който има властта на смъртта, т.е. дявола, и да избави всички онези, които поради страх от смъртта бяха подложени на доживотно робство. Смъртта беше най-висшето оръжие на Сатана, последствието от греха, доказателството за временната му победа в Едем. Но Исус победи смъртта чрез възкресението, премахна жилото й и унищожи силата й. Първо, Коринтяни 5:10-5-57 прославя тази победа. О, смърте, къде е твоята победа? О, смърте, къде е твоето жило? Жилото на смъртта е грехът, а силата на греха е законът. Но благодарение на Бога, който ни дава победата чрез нашия Господ Исус Христос. Смъртта вече няма последната дума. Възкресението очаква всички, които принадлежат на Христос. Гробът не може да побере онези, за които Христос умря. Сатана не разбираше какво прави, когато вдъхнови Юда да предаде Исус и повлия на религиозните водачи да го разпнат. Първо Коринтяни 2:7-8 гласи: но ние предаваме тайна и скрита Божия мъдрост, която Бог е предопределил преди вековете за наша слава. Никой от владетелите на този век не е разбрал това, защото, ако бяха разбрали, не биха разпнали Господа на славата. Управителите на този век вероятно включват както човешки власти, така и демонични сили. Ако Сатана беше разбрал, че кръстът ще доведе до неговото поражение, той нямаше да го причини. Той си мислеше, че унищожава Месията. Вместо това, той даваше възможност на Месията да осъществи изкупление. Бог използва злите намерения на Сатана, за да постигне най-голямото благо – спасението на човечеството и окончателното поражение на злото. Йоан 12:30 и 1-32 записва думите на Исус малко преди разпятието му. Сега е съдът на този свят. Сега ще бъде изгонен вън князът на този свят. И аз, когато бъда издигнат от земята, ще привлека всички при себе си. Кръстът беше съдът на Сатана. Неговата власт беше счупена. Авторитетът му беше отнет. Поражението му беше запечатано. Това не означава, че Сатана веднага е преустановил всякаква дейност. Той продължава да действа в света,
противопоставяйки се на Бога и изкушавайки хората. Но окончателното му поражение е сигурно и вярващите участват в победата на Христос над него. 1 Йоан 3:8 заявява: причината, поради която Божият син се яви, беше да разруши делата на дявола. Цялата мисия на Христос включваше отмяна на унищожението на Сатана, освобождаване на пленниците на Сатана и обръщане на последиците от Сатана. Сегашната дейност на Сатана. Между поражението си на кръста и последния си съд, Сатана продължава активно да се противопоставя на Бога и неговите цели. Новият завет описва подробно неговите текущи дейности. Сатана заслепява невярващите за Евангелието. 2 Коринтияни 4:3-4 обяснява: и ако нашето благовестие е покрито, то е покрито за онези, които погиват. За тях Богът на този свят е заслепил умовете им, за да не видят светлината на благовестието на славата на Христос, който е образ на Бога. Когато хората чуват Евангелието, но не могат да го разберат или приемат, често става въпрос за духовна слепота. Сатана работи, за да попречи на хората да разберат и повярват в истината. Сатана грабва Словото Божие от сърцата на хората. В притчата за сеяча Исус обясни, че когато някой чуе Словото на Царството и не го разбира, дохожда лукавият и грабва посеяното в сърцето му. Матей 13:19. Сатана активно се противопоставя на разпространението на Божието Слово, опитвайки се да му попречи да се вкорени и да даде плод. Сатана се преоблича като ангел на светлината. 2 Коринтияни 1:10-14-15 предупреждава: и нищо чудно, защото дори Сатана се преоблича като ангел на светлината. Така че не е чудно, ако и неговите слуги се преобличат като слуги на правдата. Сатана не винаги изглежда зъл или очевидно вреден. Той често се появява като нещо привлекателно, полезно или дори духовно. Лъжеучителите, фалшивите религии и измамните философии често имат привлекателна външност, която крие смъртоносни лъжи. Сатана подбужда гонения срещу вярващите. Откровение 2:10 записва думите на Исус към църквата в Смирна: не бойте се от това, което ще пострадате. Ето, дяволът ще хвърли някой от вас в тъмница, за да бъдете изкушени, и 10 дни ще имате скръб. През цялата история Сатана е вдъхновявал правителства, религиозни системи и отделни хора да преследват християните, опитвайки се да ги сплашат до мълчание или да ги принудят да се отрекат от вярата си. Сатана атакува директно вярващите. 1 Петрово 5:8 предупреждава: бъдете трезви, бъдете будни, противникът ви дяволът обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълне. Сатана се насочва към християните, търсейки слабост, уязвимост и възможности да ги накара да се спънат. Неговите атаки могат да бъдат физически, емоционални, психически или духовни. Сатана провокира вярващите да грешат. В първи Летописи 21 глава, 1 стих е записано, че Сатана се изправи против Израел и подбуди Давид да преброи Израел. Павел пише в 1 Коринтияни 7, че женените двойки не трябва да се лишават един от друг от сексуални отношения, за да не би Сатана да ви изкуши поради липсата ви на самоконтрол. Сатана търси възможности да изкуши вярващите към гордост, похот, гняв, страх, съмнение и други грехове. Сатана обвинява вярващите пред Бога. Откровение 12:10 го нарича клеветник на нашите братя, който ги обвинява денем и нощем пред нашия Бог. Когато вярващите съгрешават, Сатана повдига обвинения, изисквайки съд, посочвайки провали, настоявайки за осъждане. Ето защо ролята на Христос като ходатай е толкова важна. Римляни 8:34 заявява, че Христос е отдясно на Бога, който наистина ходатайства за нас. Сатана се противопоставя на Божиите посланици и възпрепятства работата им. 1 Солунци 2:19 записва думите на Павел: искахме да дойдем при вас, аз, Павел, много пъти, но Сатана ни попречи. Павел не уточнява как Сатана им е попречил, но показва, че Сатана активно работи, за да предотврати разпространението на Евангелието и растежа на Божието царство. Сатана влиза и контролира хората. Лука 20:2-3 гласи:
Тогава Сатана влезе в Юда, наречен Искариотски, който беше от числото на 12-те. Йоан 13, 20 и 7 добавя: и след като взе за лък, Сатана влезе в него. Докато обсебването от демони е по-често срещано в Евангелията, самият Сатана влезе в Юда, използвайки го, за да предаде Исус. Деяния 5.3 записва как Петър пита Анания: защо Сатана изпълни сърцето ти, за да излъжеш Светия Дух? Сатана може да влияе и дори да контролира хората, особено тези, които се поддават на неговите предложения. Сатана има ангели, които му служат. Матей 25:41 говори за вечния огън, приготвен за дявола и неговите ангели. Откровение 12:7 описва дракона и неговите ангели, борещи се срещу Михаил и Божиите ангели. Тези паднали ангели, наричани още демони или зли духове в Писанието, разширяват обхвата на Сатана и умножават влиянието му по целия свят. Ефесяни 6:12 описва организираната природа на царството на Сатана. Защото нашата борба не е срещу кръв и плът, а срещу началствата, срещу властите, срещу космическите сили на настоящата тъмнина, срещу духовните сили на злото в небесните места. Царството на Сатана има структура, иерархия и организация. Различните рангове демони имат различни нива на власт и различни сфери на действие. Въпреки цялата тази дейност, вярващите не са безпомощни. Яков 4.7 заповядва: покорете се, прочее, на Бога и противете се на дявола, и той ще бяга от вас. Съпротивата е възможна и ефективна. Ефесяни 6.10-18 описва духовните доспехи, които вярващите трябва да носят. Поясът на истината, бронята на правдата, обувките на готовността от Евангелието на мира, щитът на вярата, шлемът на спасението и мечът на духа, който е Божието Слово. С тези доспехи и чрез молитва вярващите могат да се противопоставят на сатанинските схеми. 1 Йоан 4.4 ни насърчава: дечица, вие сте от Бога и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от този. Светия Дух, който обитава във вярващите, е безкрайно по-могъщ от Сатана, който действа в света. Победата е сигурна за онези, които остават в Христос. Окончателното поражение на Сатана. Библията разкрива окончателната съдба на Сатана по недвусмислен начин. Временната му свобода ще приключи, властта му ще бъде напълно сломена и той ще се изправи пред вечен съд. Откровение 21-3 описва началната фаза от поражението на Сатана. И видях ангел да слиза от небето, който държеше в ръката си ключа на бездната и голяма верига. И хвана змея, старовременната змия, която е дяволът и Сатана, и го върза за 1000 години, и го хвърли в ямата, и я затвори, и я запечата над него, за да не мами вече народите, докато се свършат 1000 години. След това трябва да бъде освободен за малко време. Този пасаж показва, че Сатана ще бъде напълно вързан и затворен за 1000 години. Ангел ще извърши това, а не самият Христос, демонстрирайки, че силата на Сатана е толкова ограничена, че един ангел е достатъчен, за да го залови и затвори. Връзването е абсолютно. Сатана няма да може да заблуди народите през този период. Дейността му ще престане напълно. Целта на това връзване е, за да не може той вече да мами народите. През цялата история Сатана е мамил човечеството, отдалечавайки ги от Бога, насърчавайки фалшиви религии, вдъхновявайки идолопоклонство и причинявайки морална и духовна тъмнина. През хилядолетния период, често наричан милениумът, тази измама ще приключи. Земята ще изпита мир и праведност, без намесата на Сатана. Пасажът показва, че след 1000 години Сатана трябва да бъде освободен за малко време. Гръцката дума, преведена като трябва, показва божествена необходимост. Това освобождаване е част от Божия план, въпреки че текстът не обяснява защо е необходимо. Какво се случва по време на това кратко освобождаване е описано в Откровение 27-9. И когато се свършат 1000 години, Сатана ще бъде освободен от тъмницата си и ще излезе да мами народите, които са на 4 краища на земята, Гог и Магог.
за да ги събере за битка. Броят им е като морския пясък. И те се изкачиха по широката равнина на земята и обиколиха стана на светиите и възлюбения град, но огън слезе от небето и ги погълна. Дори след 1000 години праведно царуване на Христос на земята, когато Сатана е освободен, той незабавно възобновява измамната си работа. Той събира народи за един последен бунт срещу Бога. Фактът, че успява да събере сили като морския пясък, показва дълбочината на човешката поквара и степента на влиянието на Сатана. Дори след като преживеят съвършеното управление на Христос, някои все пак ще изберат да се разбунтуват. Но този последен бунт е смазан незабавно. Огън слиза от небето и поглъща бунтовните армии. Няма продължителна битка, няма борба за победа. Божият съд е бърз и пълен. След това идва окончателната съдба на Сатана. Откровение 20:10 заявява: и дяволът, който ги беше измамил, биде хвърлен в езерото от огън и сяра, където бяха звярат и лъжепророкът. И ще бъдат мъчени денем и нощем за вечни векове. Огненото езеро е крайната дестинация на Сатана и всички, които го следват. Това не е временно наказание или евентуално унищожение. Текстът изрично заявява, че мъчението продължава денем и нощем за вечни векове. Гръцкият израз «еис», «туус», «айонас», «тон», «айонон» означава «до вечни векове». Най-силният възможен израз за безкрайна продължителност. Звярат и лъжепророкът, човешките агенти на Сатана по време на периода на скръбта, вече са в огненото езеро, когато Сатана е хвърлен вътре. Откровение 19:20 записва, че те са били хвърлени живи в огненото езеро, което гори със сяра, при завръщането на Христос. Те са били там 1000 години, когато Сатана се присъединява към тях, и все още са измъчвани, което доказва, че огненото езеро не поглъща или унищожава, а запазва жертвите си в съзнателни мъки. Матей 25 глава, 41 глава потвърждава, че тази съдба е била приготвена за дявола и неговите ангели. Огненото езеро първоначално не е било предназначено за хората. Бог го е създал като справедливо наказание за Сатана и падналите ангели, които са се разбунтували с него. Но хората, които отхвърлят Бога и следват бунта на Сатана, ще споделят съдбата на Сатана. Това вечно наказание е справедливо, защото грехът на Сатана е извършен срещу безкраен Бог. Сериозността на греха се определя от достоинството на този, срещу когото е съгрешен. Тъй като Бог е безкрайно свят, безкрайно достоен и безкрайно ценен, грехът срещу него заслужава безкрайно наказание. Сатана познаваше напълно Божията слава, преживяваше директно Божието присъствие и въпреки това избра да се разбунтува. Следователно, неговата вина е абсолютна и наказанието му е вечно. Огненото езеро е наречено още втората смърт в Откровение 20:14 и 21:8. Първата смърт е физическа смърт, отделянето на душата от тялото. Втората смърт е вечна смърт, трайно отделяне от Бога, съществуване без надежда, живот без радост, съзнание без облегчение. Това е крайната последица от отказването на Божията благодат и отхвърлянето на Неговото спасение. Окончателното поражение на Сатана оправдава Божията справедливост, демонстрира Божията сила и осигурява вечната сигурност на Божия народ. След като Сатана бъде затворен в огненото езеро, той никога повече няма да изкушава, мами, обвинява или наранява никого. Неговото влияние ще приключи напълно. Силата му ще бъде разбита завинаги. Бунтът му ще бъде окончателно смазан. Значението на историята на Луцифер. Историята на Луцифер, от неговото сътворение в съвършенство до неговото падение, през гордостта, до окончателното му поражение и вечно наказание, ни учи на важни истини за Бог, за злото и за духовните реалности, които оформят човешкото съществуване. Първо, историята на Луцифер разкрива, че злото не произхожда от Бог. Бог е създал Луцифер съвършен, красив и добър. Злото е възникнало от самия Луцифер, когато той е решил да се въздигне срещу Бог. Това показва, че злото не е субстанция или сила, а извращение на доброто, поквара на това, което Бог е създал съвършено.
Злото винаги е паразитно, зависимо от доброто за съществуването си, неспособно да създаде нещо истински ново. Второ, падението на Луцифер демонстрира смъртоносната природа на гордостта. Той не беше доволен от възвишеното положение, което Бог му даде. Той искаше повече. Искаше равенство с Бога. Искаше поклонение за себе си. Гордостта превръща благодарността в привилегии, служенето в амбиция и поклонението в самовъзвеличаване. Притчи 16:18 предупреждава. Гордостта предшества погибелта и надменния дух – падението. Падението на Луцифер доказва този принцип абсолютно. Трето, бунтът на Сатана показва, че свободната воля е реална и значима. Бог е създал същества, които наистина могат да избират, и някои от тези същества са избрали бунта. Бог не е създал роботи, програмирани да го обичат. Той е създал хора, способни да обичат, което изисква способността да се избира. Любовта, която е наложена, не е любов. Послушанието, което е програмирано, не е праведност. Бог е създал същества, които могат да го избират свободно, и трагично е, че някои са избрали против него. Четвърто, продължаващото съществуване и дейност на Сатана демонстрират Божието търпение и неговата цел да позволи злото за известно време. Бог би могъл да унищожи Сатана мигновено. Вместо това Бог позволява на Сатана да действа в строги граници, използвайки дори злото на Сатана, за да постигне божествените си цели. Това не прави Бог отговорен за злото, но показва неговата суверенна сила да извлича добро от злото, да използва дори бунта, за да осъществи своите планове. Пето, поражението на Сатана на кръста разкрива Божията мъдрост и сила. Сатана си мислеше, че печели, когато Христос беше разпнат. Вместо това, той запечата собствената си гибел. Бог превърна привидната победа на Сатана в негово решително поражение. Кръстът, който сякаш демонстрираше силата на Сатана, всъщност я разби завинаги. Това е върховната демонстрация на Божията способност да превръща злото в добро, смъртта в живот, поражението в победа. Шесто, последният съд на Сатана потвърждава, че злото няма да продължи вечно. Ще има край на страданието, край на изкушението, край на измамата, край на влиянието на Сатана. Божията справедливост ще бъде напълно удовлетворена. Злото ще бъде окончателно победено. Тези, които принадлежат на Бога, ще живеят в Неговото присъствие завинаги, напълно защитени от всяко зло. Седмо, историята на Луцифер предупреждава всяко създание за последствията от бунта. Най-висшият ангел на небето падна, за да се превърне в най-осъденото същество в съществуването. Ако гордостта унищожи Луцифер, тя може да унищожи всеки. Ако бунтът донесе съд върху Сатана, той ще донесе съд върху всички, които следват неговия пример. Заплатата на греха е смърт, както заявява Римляни 6:23, и вечното наказание на Сатана демонстрира истинността на този принцип. Осмо, контрастът между падението на Луцифер и смирението на Христос разкрива пътя към истинското величие. Луцифер искаше да се възнесе и беше свален. Христос доброволно слезе и беше високо въздигнат. Филипяни 2. 5-11 описва как Христос, макар и равен на Бога, не се стремеше към равенство с Бога, а смири себе си, като стана послушен до смърт на кръст. Затова Бог го възвиси и му даде името над всяко друго име. Истинското възвисяване идва чрез смирение, а не чрез гордост. Истинската слава идва чрез служене, а не чрез егоизъм. Историята на Луцифер не е предимно за Сатана. В крайна сметка, тя е за Бог. Тя разкрива Божията святост, която не може да толерира греха. Божията справедливост, която трябва да накаже бунта. Божията сила, която не може да бъде свалена. Божията мъдрост, която превръща злото в добро. Божията любов, която осигурява спасение дори на онези, които са били измамени от Сатана. Божието търпение, което отлага съда, за да даде възможност за покаяние. Божият суверенитет, който управлява над всички, дори над онези, които се бунтуват срещу него. За вярващите историята на Луцифер е едновременно предупреждение и насърчение. Предупреждението е да се пазят от гордост, да устояват на изкушението, да останат бдителни срещу хитростите на Сатана. 1 Петрово 5.8 ни заповядва:
Бъдете трезви, бъдете бдителни. Вашият противник, дяволът, обикаля като ревящ лъв и търси кого да погълне. Сатана е реален, могъщ и враждебен. Не бива да го подценяваме или да пренебрегваме духовната битка, с която се сблъскваме. Но насърчението далеч надвишава предупреждението. Сатана е победен. Силата му е сломена. Обвиненията му са отговорени чрез Христовата жертва. Неговите изкушения могат да бъдат устояни чрез Божията сила. Неговата последна присъда е сигурна. 1 Йоан 4.4 ни уверява: Дечица, вие сте от Бога и сте ги победили, защото този, който е във вас, е по-велик от този, който е в света. Сатана падна от небето като светкавица, но вярващите ще се възнесат на небето в слава. Сатана загуби позицията си чрез гордост, но вярващите спечелиха позицията си чрез благодат. Сатана избра бунта и получи осъждение, но вярващите получават прошка и вечен живот чрез вяра в Христос. Това е историята на Луцифер според Библията. Най-светлият ангел, който се превърна в най-тъмния враг, херовимът покривач, който се превърна в обвиняващ противник, зорницата, която падна като светкавица от небето. Това е история за гордост, бунт, съд и в крайна сметка за пълната победа на Бог над всяко зло. Носителят на светлината стана княз на тъмнината, но светлината на света дойде, за да разруши делата на тъмнината. Исус Христос победи Сатана на кръста, спаси хората от царството на Сатана и един ден ще хвърли Сатана във вечно наказание. До този ден духовната битка продължава, но резултатът е сигурен. Сатана падна. Христос триумфира и онези, които принадлежат на Христос, споделят Неговата победа над падналия, който някога е носил светлина, но е избрал тъмнината, който някога е ходил в слава, но е паднал поради гордост, който някога е служил на небето, но ще прекара вечността в огненото езеро. Това е Луцифер, произходът, бунтът и падението според Божието Слово.